Негото, приятел или враг. Уважаеми зрители, добре дошли в до студио Нитон с мен Николай Тончев. Днес мой гост ще бъде Ирена Киркова, психолог с психоаналитична насоченост. Каза ми добре дошла. Благодаря. Радвам се, че си съгласи да бъдеш мой гост. И че ще обсъждаме една така много интересна и злободневна тема въпроса за егото. Приятел или враг? Що приятел или враг? Защо? Защото наблюдаваме едни полярни мнения в публичното пространство по отношение на егото. И това беше така мотива да се насоча малко по-дълбин в тази тема. Мога да дам няколко примера на вашите зрители. Които са извятки от а, известни информационни медии. Абсолютно. Така, няма да сказвам имена на хората, да, които трябва да ги кажа. Да, ще кажа само да, медията. Да така, ще започна с няколко цитата. С дългите години власт идва и все по голямото самочувствие и самооценка. Хората, които заемат такива позиции, имат високо его. Когато властта е дълги години в ръцете ти, няма как да не привикнеш, да не започнеш да смяташ, че ти се полага по право. Това е публикация във Вестник Панкер. Няма как да не помислиш, че ти се полага по право. Да. А, какво значи това? <съща> Приемаш го за даденост. Приемаш, че веднъж съм си го постигнал, то вече е нещо устойчиво и няма, няма фактор, който да го... Провали, който да те преземи на земята. Интересно. Това ли е проблема на нашите политици? В голямата си част, да. Егото е. Той. Преди време правих едно интервю по отношение на корупцията. И така доста подължителен период от време събирах информация и то от хора, които са били във властта. Защото едно е да говориш по принцип теоретично, а друго е да имаш опита. Да. Опита във и... властта или опита в корупцията? И опита и във властта, и опита и в и корупцията. В корупцията да. И единодушно всички казаха, че парите са мотиватор до време. Да, те са силен мотиватор, но в един момент ти вече можеш да си купиш всичко. И тогава по-силният мотиватор е властта. И го описват като наркотик. Аз съм го чувал от Моя дядо ми го казваше, що... Да. И това е нещото, което държи хора, продължава да държи тези хора активни и във възда. Ако можем да кажем, нали, то е на върха на пирамидата, на мотивите им. В случая, егото е враг. В случая, да. В случая, егото се приема за враг. Приема се за едно нереално виждане за себе си. Или може би по-скоро прекалено висока оценка си даваш. Да. Нереална. Да. И оттам идват проблемите, всъщност. Да. Защото Вселената е динамична. И това го виждаме в природата постоянно. Ние сме част от тази Вселена и няма как да не сме подвластни на същите закони, на които е подвластна тя. Тоест, в човешкия живот няма нищо статично. Тръгнем ли ви с нагласата, че ние сме постигнали нещо и то вече не може да бъде разрушено или ние вече сме се развили в една степен и сме завършени личности и сме постигнали всичко, което сме искали, и то ще е винаги така, ние реално започваме в този момент да функционираме извън законите на Вселената. А започнеш ли да функционираш извън законите на нещо, което е по-голямо от теб и което то ти определя нейните правила, ще има негативни последствия за те прано или късно. Без значение под каква форма. Дори под формата на болестни състояния. Добре, с други думи не е хубаво да имаш... Тоест, това, е пример за него като враг. Да, да, да. Ало, разгледам от тази е Толкова. Нека да продължим напред. ще... Добре. Добре. Да. Замислих се просто. Да, не, няма лошо. Това е идеята на нашата среща. Така. Друг цитат от лицензиран клиничен социален работник и треньор по психична сила и автор на бестселъри. Голямото его е като пълто, което има за цел да защити крехкото чувство за самите нас. Ча че това ми е да малко слабо. Да, окей, okay, <laughs> да. Да. Пак е негативно малко. Ами да. Излиза, че то е маска. То е маска, да. Да. А всъщност... Егото не е ли просто възможността да. или по-скоро способността да възприемеш реалността? Значи реалността се възприема чрез егото. Егото, четах малко, нали? Значи аз на латински. Не знаех. Тоест по този начин ти възприемаш действителността, реалността около себе си. Да. Да. Стига да не е в крайността, в която. Да не е изкривена. Прекалено, да, да ако казва по-висока оценка от реалното, което да, да, да... Да, което пак кореспондира с първия цитат. Да. Така. Давай цитата Добре, БНТ. Ясно е, че в България дебат за политиката няма. Разделили сме се на фен клубове, точно както в футбола. Става въпрос за двама души с много високо его, които заемат високи държавни позиции. Воюва не две институции, а двама души, които ги заемат пак отиваме в първия си. Ясна е работата. Първото Това също въпроса. ми се горе-долу за кой става въпрос. Там няма управия според мен. Давай нататък. Добре. <съква> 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 така, сайта по Штат Славейков. За разлика от така, няма да казвам имена, Иди. той, конкретният човек, не демонстрира високо его и знания на нобелист, Радва се, ако опонентът му има постижения в, в живота и често се включва в разсъжденията му на глас по четирите варианта на отговорите. Говорим за популярно предаване. Така. Тук. Оказването на себе си в най-добрата роля, в най-добрата светлина, като най-знаещия, най-можещия, което няма как да сме такива в реалността отново го приемат като признак на високо его. Аз пак бързам и пак ще питам. Какъв е проблемът да имаш високо его? Или може би има някаква разлика между високо. Не, а... коя дума да използвам друго. Mm. Височайшо, голямо. Ами, така доколкото съм срещала в публичното да, пространство, извинявай, вече те прекъсвам. Високо и голямо го приемат за синоними. А то реално е така, не? Или? Не бих казала. И аз не бих използвала тия термини. И ще обясна защо. Сега, горе-долу от всичките тези, ако можем да ги обобщим и да, да. обобщим анализа, който направихме, от всичките тези цитати, които извадихме, за високо его се приема, когато един човек е по-успял, по-значим от другите хора. Да. Когато другите са длъжни да му задоволяват потребностите, той го приема това нещо за да. закон, за даденост. Да. После казахме, че е защитна маска. Да. Казахме, че а, този човек се стреми на всяка цена да е по-добър, да се покаже като по-добър, по-знаещ, по-можещ от да. околните. И не на последно място, а, така в публичното пространство, често високото его се счита за проявление на нарцистично личностно разстройство. А така ли? В, в, в гледната точка, която го разглеждат, може да се каже. Въпросът е тази гледна точка, доколко е релевантна. Тоест, може и да не е така. Да. И ще обясна. Да. Сега. Човека, който въвежда понятието его като цяло в психологията, това е Зигмунд Фройд, който разработва психоанализа. В най-общ план тя е учение за несъзнаваното, т.е. това, което мотивира нашите мисли и поведение, което не подлежи на съзнателен контрол. Той дава един много популярен пример с коня и а, човека, който го ясти. Че, общо взето човека си мисли, че направлява коня в една посока, но реалността е, че коня си ходи където иска, Изобщо, изобщо не взема под внимание така посоката, която му задава човек. Бездача. Да, това е в общи линии един много тривиален пример, но много показателен за силата на нашото несъзнавано. Така. Та, а, нали, това е теория, която не е създадена за ден. Тя се е разбивала и затова и той а, има няколко теоретични постановки, защото стига до някъде, продължава да я разработва и вижда, че стария модел не му върши достатъчна работа. И тогава идва нов. И с, а, от тази гледна точка и понятието его им търпи своето развитие. В а, първия модел за човешката психика, тя се нарича първа топика, означава, че в нашата психика има три системи. Несъзнавано, предсъзнавано и съзнавано. Като той ги определя по този начин, на база на техните функции. Несъзнаваното е цялата информация, която имаме от зараждането на човешката раса до днешни дни. До днешна дата. А, дори с усилия на волята, ние не можем да се сетим какво. Да, си, да изведем тази информация, да се сетим за нея. Предсъзнаваното, от своя страна, това е елемент от психиката който а, съдържа информация, която а, с момента не е във фокус на нашето съзнание, но без проблем можем да си я изведем. И ще дам следния пример. Ето, ние говорим в момента за егото, т.е. моя фокус е егото, но преди 5 минути сме говорили за обзавеждането на студиото. Да, в момента какъв цвят е дивана, не ми е фокус на моето съзнание, но ако ти ми зададеш този въпрос, аз много бързо ще започна да говоря и ще започна да пресъздавам разговора, който сме имали преди малко. Ето това е пример за информация, която в момента е в моето предсъзнаване. Нашите спомени също са такава информация. Ние не говорим в момента за тях, не мислим за тях, но без проблем можем да ги извикаме като информация, ако ни се наложи. И съзнанието вече е унази част от психиката, която към момента използва информацията, която към момента е в фокуса на нашето внимание. Така. Много ми е сложно. Айде да разгледаме малко този въпрос. ми го малко по да кажа. Ти говориш като професионалист психолог. Разбирам те. Ти няма как да говориш по друг начин. Обаче ме ме интересува нещо елементарно. Слушам. Аз си е някакво. Трябва ли да се стрема да си го потискам, защото така трябва? Или пък да му саневи няма нищо лошо това да имаш его. Е, това ме касае Добре. Ти си имаш Отпоколим, его. кой има болец? И всеки човек си има его. И така. в това нещо, няма нищо лошо. Само, че самото его при всеки човек е различно развито. Така. Така. Uh... Различно хранено, може би. Различно развито, следствие на различно хранене. Да. А това хранене започва още от uh, нашето раждане. Това, което казах преди малко. До днешна дата, да. цялата хронологична последователност. И да кажа, че основите на това его не ги поставяме ние, така. а ги поставят нашите родители. Ще... Тоест, как ние ще пречупваме информацията, през коя част и кое ще храниме, Зависи от това как сме. До научи. голяма степен, да, зависи ние как сме възпитани. Ако имаме, например, едни родители, които така свръхизискващи спрямо детето. Да. И то никога не е достатъчно добро и никога не се е справило достатъчно добре и никога не е положил достатъчно усилия, тогава неговото его то ще се развие в посока на това постоянно да се стреми да е най-добрия и постоянно да оправдава чужди очаквания. Да. То няма да има свои собствени очаквания. Да. И тогава вероятността да се стигне до едно високо его в даден момент е голяма. Вероятността да се стигне до едно така. За това високо его да стои едно много смачкано и ниско такова също е голяма. Защото такива хора обикновено изграждат, стремат се да изградат един наистина съвършен образ за себе си, който да скрие всичко. За да може... Това е голяма тежест. Да, да. Ти се гледаш да си... Огромна тежест. Огромна тежест е и така... Имала съм близки хора, такива по този начин функциониращи. А, трудно им е. Да, да, да са сред хора, защото тази маска трябва да я поддържат през цялото време. И такива а, хора а съм такива да, обикновено обичат да се осамотяват и да са си сами, защото им по-лесно и не се налага да поддържат този образ. Да. И това е така, доста често срещано в нашето съвремие и общество. Добре, ако аз осъзнавам, че имам такъв проблем е проблем. Това аз ако го осъзнавам, вероятно няма да ми е проблем. Но ако осъзнавам, че имам такъв... такава нужда от справяне с такова... такъв проблем, какво трябва да го правя? Голяма част от тях, тайно в себе си, особено ако са мислещи хора така, разсъдливи, те осъзнават това. И Дълбоко да в себе си осъзнават. Обаче при тях големия проблем е да го споделят и да признаят пред другите, че са такива. Права се, права се. А, много нали, без много, да. да го признаеш, защото ти признавайки, ти поемаш първата крачка да я разградиш, тая маска. То вече е Да го Мя... знаеш, да го споделиш. Да, самият факт, че го признаваш, вече идва като промяна. И това е нещо невероятно страшно за тях и невероятно трудно. Какво да направят? Кое... Това е крачката, което трябва да направиш, за да се справиш с този Или ай, не да се справиш, за да почнеш да се справиш. Така да го кажем. Нещо да кажем като съвет. Посъветвай нашите зрители. А ако имате такъв проблем, какво да правите? Най-лесно мога да кажа да се постараят да бъдат колкото се може по-открити със себе си. Ако трябва да говорим за първа крачка, е това. Себе. Да. Проблема обаче е, че а... Те не го искат и много малка част от тях тръгва това да го правят. Да. Те просто не го искат. Да си е открит със себе си. Да. Ха, да си е открит със себе си. Бре, то не има някои неща, които си криеш от себе си. Искаш да си ги кажеш и изпълниваш си. Да. Си. Даже на глас не иска да ги Защото там идват, нали, и други неща. Ти е хубаво ще си открит със себе си, обаче като си ги признаеш, тия така, тайнички за тебе, които не искаш да, да са факт, идва и отговорността да направиш нещо по въпроса. А тук вече идва големия проблем. Искаме ли да се променим? Искаме ли някакви действия да предприемем? И това, което спомена преди малко, споделянето, може би следва е, да, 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 да. Го, да го изречеш. Да го някой. изречеш, да. Дори това да са най-близките ти хора, а те имат най-голяма нужда да го чуят, защото те, това твое поведение рефлектира върху тях всеки ден, на ежедневна база. Да. А защо? Оф, не съм мислил, не съм си го формулирал предварително. А защо е трудно да споделяме с близките си хора? Правилно ли го казах? Да. А, много често се случва така, че близките ни хора всъщност не са ни толкова близки. Като цяло, аз наблюдавам един разрив в отношенията между хората и тук визирам семейство. Така че, да, така е, но не, не е от сега и не, не е частен случай. Няма общуване. Няма общуване. Няма. Или да има, той на тривиални теми. В момента имам клиент, който. Налага се да промени тотално приятелската си среда. Защото се оказва, че освен за алкохол и кой къде е ходил, и, и, как, си и какво си е сменил, и какво е видял, и какво е ял, те за друго не си говорят, а вследствие на нашата работа при него се проявиха нови потребности, нови цели. И той казва, аз няма с кого да споделя как се чувствам. Знаете, които ми го споделят. ми се оговоря като приятели. Това е голям проблем. Значи осъзн... осъзнаването, че трябва да се смениш средата е много тежко. И трудно. Защото усещаш, че имаш друга потребност. Обаче как да го направиш? Как, как да стане това? Може би, не знам. Ти трябва да говориш тук, не аз. Сам аз само за въпрос. Аз поделям и мои преживяване с мои близки, които Споделя, имам приятели психолози, също други психо психиатри. Да. Ако сме си говорили много на такива теми, наистина това е голям проблем да средата и е възможността да общуваш с правилните хора. Съгласна Правил. съм. Съгласна съм и все повече и повече идват хора с този проблем при мен. И това, което аз се опитвам да направя, защото в годините и аз имах този проблем. И не мога да кажа, че съм го преодолява, ако ние не си изградим едни наши си микрообщества и е си се обиколим с хора, които споделят нашите ценности и нашите интереси, сме изгубени. Това е много важно, да? Да. си намериш да, правилната защото средата както може да те дръпне и да те мотивира и да те нахъса, може и да те свали и може да има деструктивна функция за теб. И когато ти се променяш, но останеш в старата среда, старата среда ти играе к... котва. Да, да, да. Уважаеми зрители, помислете си в каква среда общувате. Нали средата, в която се движите, говорите, живеете, споделите, общувате, слушате, хванете се, е подходяща за вас. Чуйте психологът, Ирена Киркова. Ако желаете да получите от нея компетентен съвет, може да се обърнете към Българската школа за психоанализа. Пишете си го така в интернет и се свързвате директно с нея. А сега е момента да покажа твоите книги. Благодаря. Ти ми ги подарил, Деве. Аз казах, ще ги покажа сега. А, ти си ги издал от Българската школа за психоанализа. Това е твоята фирма. Да. Нали? Българска школа за психоанализа. И вицове за психолози. Честно казано, те е вицове много му впечатлиха. Ще направим едно следващо предаване за хумора. Но благодаря ти за подаръка, който желая да си ги купи или да се свържи с Ирена, може да го направи, пак казвам в Българска школа за психоанализа. Приятел или враг егото ще продължа това е първата теория за която говорихме която беше абстрактна в протечение на своята работа той приема че тя не му върши достатъчно добра работа Фрой. защото Фройд да защото се оказва че несъзнаваното не е така еднородно както той си е мислял да. и създава втора топика или структурна теория там психиката е разделена на три части то или несъзнавано аз и свръх аз преводът немския на аз е их, а английския превод е его. Тоест аз, их и его са едно и също. А ай? Ит е то. E да. Ит его супер его. Това е на английски. То аз връха се на български. Да. Yeah. И на немски да. И. Секунда. Их. Е, не. То е с аз е их, аз свръх аз е юберих. А, да. аз. Да, юберих. Така че, ако от тук нататък а, аз го замена с его, не е, нали, не е умишлено, просто аз предпочитам да работя с българските определения, понеже се приемам за българка и другото за мен е така малко родоотстъпническо. Хем да сме български психолози, хем да говориме на английски. Да. Така. Тъ, той приема Аза за нещо много хубаво. Защото Аза основната му функция е да надаптира към средата. И да отлага удоволствието. Тоест, за да изпитаме, за да сме значими, ние не можем да сме значими сега. Трябва да положим усилия да направим определени неща, за да бъдем значими. Да. Разбираш ли? Да. Това е с всички, ако се загледаме така, като възрастни хора, как функционираме, това е с всички а, наши цели, които си полагаме в живота. И затова и той казва, че основната цел на психоанализата е на мястото на то да дойде аз. Тоест, какво значи това? Ние да нямаме проблем да си осъзнаваме истинските потребности и да намираме начините за тяхното задоволяване. Тоест, от тук нататък едно голямо его или един голям аз, за мен е повод на гордост. Ай, стига, тук сега вече му бърка. И я това пак, е... Да, едно голямо его. Голямото его, големия аз, за мен е повод за гордост. Защото Шест. това означава, че аз съумявам умявам да стигна до истината, до това, което наистина искам. И да намеря начин как да го направя, съобразявайки се с условията на средата, съобразявайки се с моя морал, с моята ценностна система, с моите обществени норми, които аз притежавам. Това е страхотно. И това е нещо, към което аз се стрема в моя живот и работейки с моите клиенти, се стрема да го постигна и при тях. Да. Те да имат голямо еко. Ей, сега тук вече му застреля. Чай се, как те да имат голямо его? Нали не е хубаво да имат голямо его? Тук искам да покажа, че в публичната среда, това а, има изкривяване на начина по който се възприема това определение. Да. Нито Фройд говори за това, че Егото или Аза е нещо лошо. От тук нататъка, понеже един човешки живот, както казахме, не стига една теория да се разработи в цялост, той има последователи, всеки от които хваща определен клон на психоанализата, някои неща ги отрича, други си ги харесва и започва да си развива в тази посока. Имаме цял клон егопсихология, т.е психология, насочена към изучаването на това. Как функционира, как се развива, деструктивните моменти, как настъпват и така нататък. В тая посока работи дъщеря му Ана Фройд. В тая посока работят Кохот, Кернберг. А, имаме при Ериксън социално развитие на личността. Нито един от тях не говори за това, че егото е нещо лошо. За пример, Ерик Ериксън говори за психосоциално развитие, т.е. той разглежда как социума помага за развитието на нашата психика. И от този гледна точка той сказва, че всеки възрастов период ние сме изправени пред криза и в зависимост от това как ние разрешим кризата, ще изградим едни качества или няма да ги изградим, а ще изградим противоположни, т.е. негативни. Пример за това, периода в между 6 и 11 годишна възраст, кризата, основната дилема, пред която е изправено детето, е трудолюбие срещу непълноценност. Нека да се замислим какви са основните периоди, през които детето преминава тогава. Тоест, то започва първи клас. Първи клас е една среда, в която то е само, в която вече не си играем и това не е основна, основна работа, която ни извършваме през деня, а вече се налага да слуша, да внимава, да контролира през цялото време своето поведение. Няма ги възрастните, които да оказват такава голяма, такова голямо въздействие върху него, както в предходните периоди. Тоест, Степента на самоконтрол тук е много по-сериозна. Развиват се абстрактното мислене, развиват се абстрактните понятия и така нататък. Тоест от това детето как ще се справи в тая, този възрастов период, зависи то дали ще изгради качеството трудолюбие. А хайде замислете се това качество в колко голяма степен на нас би ни помогнало като възрастни хора. И да дадем и другия вариант. Ако то не се умее да се справи, а то ще си остане на едно, една степен на развитие, характерна за предучилищната възраст. И факта, че то не се справя с тези задачи, с които всички останали деца се справят, ами как ще се почувства като непълноценно. И от тук нататък, замислете се тази, това чувство за непълноценност, тази неувереност, каква роля играе в нашия живот като възрастни хора. Тоест, ето как възрастовите етапи, през които преминаваме, посредства това, ние дали ще развиваме аз. Или не. И така, в е, обобщение на всичко, което Приятове, говорихме до тук. Може да е приятел, може да е враг. Да, искам Пол, да задам. Приятов. Ама това от нас зависи как ще го приемеме. От нас зависи как ще го приемеме. Да? Да. И няма нищо лошо в И да няма е нищо приятел. лошо, разбира се. Това означава, че ти си постигнал едни резултати, които са следствие на твоите усилия. Ами как да не си съгордееш с тях? При положение, че ти си жив човек и ние имаме всички една потребност от значимост, една потребност от, признание. Ама ако ние не си съпризнаваме и не сме значими за себе си, можеш ли да си значим за другите хора? Много комплексарско ми звучи. Ме се са едно време дядо ми, баба ми, родителите ми. Се да си смирен, се да не се показваш, се да отстъпваш на другия, се да. Така съм възпитана, да знам. Така са възпитавани цели поколения. Ами аз явно съм от тези поколения. Да. Не и... знам дали е лошо. Според мен не е лошо. Може би е малко крайно, но като цяло. Да, малко е крайно, може. Има разлика, когато той, аз, действително е силен и когато си слагаме маската за която говорихме в началото на нашия разговор. Да. Защото а, в този случай за високото его, аз ще задам въпроса доколко не се говори за величие. И доколко по-правилният термин, който да използваме, не е голямо високо его, а просто величие. Но величието не е признак на силен аз. То е маска, зад която крием слабия аз. Човек, който показва величие, да. Повече случай, това е маска и той се крие зад слаб аз. За... Да, за Слабо това величие, е. да се крие слаб аз. А манията за величие пак е свързана с Пак е с... същото степен. Слаб... Да. Аз. Степента е различна. Да И от тук нататък, човек, при който този аз е силен, ти нямаш потребност да го демонстрираш постоянно. Да. Тоест, това смирение, за което всички говорят, то идва от само себе си. Търгнеш ли да си го налагаш, вече действа деструктивно. Оле, това е страхотно, е Ти, ти си знаеш, че можеш, ти си знаеш, че знаеш и нямаш потребност да го доказваш на който и да било, защото там, където е трябвало да се докажеш, ти си го направил. И за това даже нали, казват, че добрия майстор може да се познае по това, че той не говори много. Да, си наистина така. Той просто казва две думи, те са на място и предпочита да действа. Моят хората не го разбират. Не. Хората. Който трябва да го разбере, ще го разбере. Да. Може би. А на всички продръжници на идеята за високото его, а те обикновено са същите, които апелират за смирение, ще припомна една българска позабравена поговорка, а именно, че скромността е за тези, които не могат да се похвалят с други качества. Вау. Ирена Киркова, Българска школа за психоанализа. Много ти благодаря за това, честно. Аз също.